Здравейте хора, ще играем на Майнкрафт. Първи епизод. Само че не съм го довършил. Не съм го направил по клипове, затова малко съм така напреднал с работите, затова да не кажете, че си читвал и така нататък. Не, аз не съм читвал никога и няма и да читвам. Ето, това ми е меч, каза. Така, виждате го. Новата версия на 14.2. Ще пада много горе. Така. Тук ме къщата, още не съм се направили горе, защото ми понче до къщата. Трябва си имал приятел, Виктор се казва. Тук са ми диамантите. Ще ви покажа, защото някои хора ми влизат в сервера и крадат. Така. Опа, чакай да го направя. Още съм го направил, че съм лято. Това не е цялото, а тук не знам кой го е завържил. Така си го вземем. Тук храна, която ни трябва. Така. Нещо. И носимеце. И днес ще търсим диаманти. Чая пусна чудовищата, да ви покажа много яко нещо. За да го закрием, защото никой нямат диамантена кирка и затова не ми го щупат. Ще отнеми половин 10 минути да го щупат. Сега една кирка не може да се щупи. Може лесно да се щупи, ама ще го измеся тук един портал. Искам да ви покажа на нещо. Тук ме броня, съм още малко ще стана. Аз събирам левели за това. А къде тръгнах без торчове? Няма нищо. Ходим додолу и така. Аз направих тази мина, цялата додолу. Хубава ли, не е ли хубава, не знам. Трябва да ги направя да слизам. Тук съм направил един спаунер. Чакай да не мога за това. Не, аз го намерих де. Събирам XP. И тук имаме брони. Чакайте бе. Тук имаме различни брони. Protection. И това е много хубави брони, ама не ги използвам. Събирам чак 30 левел. Униме ударе. Нямам топчове, нямам дърво. Така малко да направим топчове за диаманти. Нямам такъде. Ето те ми влезнаха. Не влезай! Ще ми изхъбат бронята. Не искам да това я свалям. Ама дам левели за нея. Затова. Като не дигна, не намеря стана форчън. Да се направя кирката форчън. Няма. Лаги хора. Какво стана? Оф, хора. Ух. Звъняха ми. Извинете за това обаждане, ама ми звъняха. Искам намерих поне най-много няколко диаманта. Намерих. И тук ми е почти късметлийската мина. Да затова ще потърсим някакви диаманти, като ми се скъби това кирката. Добре, да си направя кирка.
поне една каменна арена да я запазя, защото мога да намеря някакви диаманти. И не знам защо така направих. Той вече почти мина половина клип направо. Така ще направим. Тук намерих няколко диаманти. Ето бяха диамантите. Тук надалеч съм копал, да намеря някакви диаманти, нещо специално. Няма, пак няма. Поне имам вече 18 и приятел на Виктор. Има един мой приятел Виктор и той играе този сервер. И той има 8 диаманта, значи правя 26 диаманта имаме. Точно за една ауто. Колко съм го направил, съм го взел. Справила и обулки. Други епизод съм подготвен. Така. Айде бе. Много съм купал. А тук да намеря някакви диаманти нещо. Сега на един точ, почваме да купаваме. Диамантки. И намеря, знаете къде имам тя картофи? От едно село. Пак приятеля ми намери селото. Той отиде за дърво и намери това село. И не сме заградили всички сени до Мосара. Там става много. В някои къщи има по един селен. И така се роби. И така ще станат много. Друг епизод ще отидем там да видите, че не ви лъжа. Аз не съм го правил, наистина. Добре, ще намерим някакви диаманти нещо. Ма ще станем до 19 левел, сигурно няма. Капка не остана, ето още маничко и ще станем до 19. Аз бях 21, мога го използвах за меча, защото ми беше малко чупено от това от скелетите. Добре, се справяме. Целяваме, не сме че изпали. Свършваме бирката. За натолерам. Той е важен също, за да правя кирки. Сигнал диаманти на мен не трябва. И ще използвам и нея, защото съм за косене направил, само за сигнал си. Гледайте се за диаманти, защото по някакъв път малко намеря някакъв. Добрият и айрон. Точно. И чуп. Не се чупа. Това да използваме. Станем. Няма стане, че 19 левел. Така да даваме. Диаманти! Хора! Хора! Диаманти! Вижте. О, да, бейбите. Казах ли, там мина и късметлийска. Пишете в коментарите дали е късметлийска. Там намирам поне 4 пъти намеря диаманти. О, това вече е яко. Колко имаме? 5. Виктор, ако гледаш този клип, вече имаме 29 диаманта, хора. Направо не знам. И мисля да приключвам този клип. Хора, абонирайте се и дайте един палец нагоре. Дайте един палец нагоре да спра чудовищата. И това е за този клип, хора. И се абонирайте и до скоро.